Здравейте! Аз съм Росен Дъсков, изпълнителен директор на SYNCARS Industry. Както обещахме, постоянно се опитваме да апдейтваме нещата, които правим с широката аудитория, с всички наши инвеститори. Изключително съм горд да представя пред зад мен последният автомобил, който утре буквално отпътува за Холандия, който сгубихме. На практика, точно след една година, след като излязохме на пазара BIM в България, мога да дадем един такъв много добър и, как да кажа, за нас много перспективен отчет. Първо изпълнихме абсолютно всичко, което бяхме обещали, а именно вече имаме изключени договори, имаме изключени дилърски договори за няколко държави, буквално миналата седмица. Имаме вече и потенциални дилъри за Атина, за Гърция, която следва пътя на всички западноевропейски държави. През тази изминала година на първо място направихме така, че автомобилът да стане все по-перфектен и по-добър. Изчистихме много малки детайли. Искам да ви запозная с последните неща, които направихме. Това, което успяхме да постигнем, е един доста различен интериор, един различен автомобил от това, което сме свикнали да виждаме. Както виждате, навсякъде вътре автомобила е с алкантара. Направихме го така, че през следващите не само 10, дори 20 години той да бъде максимално добър за експлоатация, да създаде една добра и различна работна среда, защото един шофьор, вие може да си представите, той скара по 10 часа в този автомобил, буквално е повече време, отколкото стоиш вкъщи. Така че наистина се постарахме и това, което сме направили, се възприема много добре, не само от нашите партньори като бъдещи дилъри, дистрибутори и така нататък, но и от самите хора, които са на практика шофьорите, които ще го управляват. Направили сме така, че интериора да бъде максимално атрактивен. Имаме озвучителна система с 4 тон колони, примерно, защото за мен е много важно средата, отново подчертавам, да е достатъчно добра. Автомобила се представя перфектно на нашите пътища, които са максимално най-лоши в цяла Европа. Направихме така, че окачването, както съм ви запознал в предните видеа, да е наистина плод на нашите дългогодишни усилия в моторните спортове. Имаме мултимедия, която има камера за задно виждане, навигация и така нататък, сензори съответно за смяна автоматична на светлините и възможно най-много модерни неща, включително дашборда, който е наша разработка, така дава една много достатъчна и добра информация съобразно различните режими на движение. Имаме 4 режима на движение, които се регулират от този бутон и на практика, комбинирайки тези режими, направихме така, че да може да се подбира най-добрият режим за движение. Друг много важен момент е товарното пространство, така нареченият кофер или loading compartment на английски. Изключително сме горди, че с помощта на няколко български фирми, които работят от дълго време в тази област, успяхме да си го направим абсолютно сами. Т.е. тези панели са направени с термоизолационен слой вътре и са направо буквално вакуумирани в специална среда, за да може да се получат максимална здравина и максимално така усилие. Това нещо е изключително здраво. В момента 30 мм изолационен слой и с една допълнителна хладилна инсталация също може да се използва и за превоз на товари в градска среда, които са лесно разваляеми. Успяхме също така да направим максимално лесно зареждането на автомобила. Поставихме на ново място самият заряден куплунг. Много важно нещо е начинът, по който работи този автомобил. А именно, работи с зареждане от нашата централа, която се намира, зарядна станция, която се намира тук. Прибирайки се в логистичния център или в склада, където автомобила всъщност ще зарежда стока, може много лесно да бъде включен към този конектор. Да, автомобилът електрически е по-скъп с може би 20 или 30% от стандартния автомобил, но по този начин, използвайки толкова ефтина енергия за придвижване, буквално за няколко години тази разлика се избива и след това нашият автомобил е планиран да живее с подмяна на компонентите над 20 години. Така че това е една много добра инвестиция за бъдещето, което, както казвам, основно се разбира в западният свят. Искам да дам малко допълнителна информация на всички наши инвеститори, желащи да разберат настоящи и бъдещи какво точно правим и как се случва. Моля ви, заповядайте да видите това, което ние правим. Друга седмица ще направим едно така обширно запознаване съответно с новата поточна линия, която успяхме да реализираме през зимните месеци.
А това, което се случва в България, е нещо различно от това, което се случва в цяла Западна Европа и в цяла Европа като цяло. Предполагам, на всички е ясно. Зелената сделка тук не е в такъв фокус. Нашия пазар е в Западна Европа, показват го всички договори с стотиците коли, които има желание да бъдат купени вече, благодарение на това, че автомобил е прекрасен и че, нали, качеството са уникални. Нашата цел, това, което предстои пред нас, е сега да реализираме тази сделка, да ги направим тези стотици автомобили. Имаме такава възможност, съответно с ваша помощ и с ваша подкрепа. Да, не е такава в момента цената, каквато би трябвало да бъде според нас в нашата акция, но в крайна сметка, както казах, пазара в България е различен. В една Румъния имаме 9000 евро предимство за покупка на нов автомобил електрически. В Германия 8000 евро, Холандия 6000 евро, в Франция 9000 евро. В Гърция в момента има нов пакет мерки, които дават уникални възможности за покупка на електромобили за бизнеса. Член в България няма такива мерки. Зелената сделка, както казах, изобщо няма фокус, на фокус са други неща. И съответно и нашата популярност не е на това ниво, което трябва да бъде. Но, както казах, ние сме се насочили изключително само в външния пазар. Вярваме в това, което правим. И съответно отново поканвам всички желаещи да дойдат да ни видят. Благодаря ви за вниманието.